Преди няколко дни от обучение в Испания се завърнаха 10 учители от професионалната гимназия по икономика в Благоевград. Посещението на Иберийския полуостров беше по проект Европейски практики в началното и продължаващото обучение на икономисти за успешна реализация на пазара на труда, спечелен от преподавателите в училището. Заредени с нови идеи, участниците в проекта ще приложат наученото още в началото на новата учебна година. Това беше и една от целите на проекта. Не само да видим, но и да откраднем, казано така образно, от това, което испанската образователна система, било то в формалното или в неформалното обучение, предлага. Това, което най-много ни впечатли, е, че неформалното образование има широко място като форма на обучение, осъзнато в ранг на държавна политика. Информационните технологии и възможностите, които предлага това столетие, дълбоко са залегнали в испанската образователна система. В тази връзка се използват и информационните технологии като възможност за дистанционно обучение, неприсъствено, и което дава възможност и хора, работещи във време удобно за тях, да усвояват съответно знания и умения. Въвеждането на онлайн обучение е една от следващите цели пред ръководството на училището. Идеята е то да се утвърди като постоянна програма за обучение. На първо време целта на ръководството и на училището и на нас като преподаватели, тези курсове, онлайн курсове, да бъдат насочени към ученици от нашето училище и след това да бъдат насочени към хора, които работят, са завършили своето образование, но искат да повишат своята професионална квалификация. Професионалната гимназия по икономика е кандидатствала по още 2 европейски проекта и в момента чака финансиране.